Сега ще ви покажа рецептата на баба Ванга за супер силен имунитет. Тази рецепта наистина е вълшебна. Аз самата съм си излекувала бронхиална астма и не съм пила никога кортикостероиди, въпреки мнението на медицински светила. И така, рецептата. Тази рецепта ще ви помогне да си повдигнете имунитет. Ако много боледувате, ако сте боледували скоро, да си подсилите организма, ако имате астма, ако имате алергии. Въобще, тя ще ви помогне за всяка болест, която зависи от силата на имунната ви система. Така че направете си тази рецепта в този сезон, направете я за семейството си. Силно ви препоръчвам, много вярвам в тази рецепта. И тази рецепта има 3 съставки. После всичко ще ви покажа подробно. Има чесън, лимони и мед. Не добавите нищо друго в рецептата, защото тези 3 съставки стоят 10-14 дена в хладилника. През това време всеки един продукт ще си пусне неговите вещества и те ще се смесят, ще образуват там нови съединения, да кажем. Всичко ще работи в синергия. Не си измислите и не слагайте нищичко друго в тази рецепта, защото не знаете какво ще стане. Това може да намали нейната сила или може да сложите нещо, което не трябва. И така, започваме. И така готовите буркани слагате в хладилника или на тъмно и студено място, ако имате, и да престоят 2 седмици. Може от време на време да ги разбърквате така, защото се оттаяват. И след 2 седмици сутрин на гладно по 1-2 супени лъжици. Чесъна не се усеща изобщо, защото и лимона и меда го убиват, нали, като вкус. И ако не можете съвсем нагладно да приемате това, може да го приемате 1 час преди обяда, нали, като преди това сутринта сте закусили. И с този елексир ви пожелавам да сте много здрави.